Леви, инди сите сестри, млади човеки, как сме, как се казвате? Станислав. Станислав. Александър. Александър. Вестър. Вестър, как сте, всичко наред? Всичко е супер. Да. Много ясно, да. Добре, много сте така фешън, как се каза. Двоен джакът, това новата мода или сега си го купиш? Е, сега си го купих. И да го използва се със здраве, как се казва тук в България. Добре, да ви казваме, нали, знаете историята, трябва да поздравите някой човек, някой приятел, някой близък, някой гадже. Имате ли гадже между друго? Не ни трябва. Сега не ви трябва, ама излете малко, ще видиш какво ви трябва. Аз не. А ти? Ми аз малко се наскоро. Така ли, добре. Ама по принцип е сега твоите приятели, че те виждат, че си с гадже, как е, те псувате ли? Ами много, да. Ма ви? Не го псуваме, го базикаме. На място да го покрепите и го кранете, така ли? Добре, кой искате да поздравите? Еми, Давина трябва да поздравим гаджето му и Боби и Зоя. Така че Боби и Зоя и гаджето как се казва? Давина. Виж как го каза обаче, малко тези. Добре, добре, и скоро ще стана сингъл, сигурно. Добре, искаш ли нещо друго да ви допусна? Всичките приятели там, роднини. Най-вече аз. Най-вече аз. Да пожелаваме здраве, защото много здрави умряха. И така. Добре, с какво песен обаче си поздравяваме? С Zoo Faded.